В този раздел ще обсъдим втори начин, по който да постигнем устойчиво потребление, а също и как можем да потребяваме по-малко. В днешно време голяма част от политиките са насочени към намаляване на въздействието от потреблението. В този ред на мисли, какви възможности съществуват за намаляване на потреблението? Едно от предизвикателствата е, че дори нивата на потребление в развитите страни да се понижат, цялостното глобално потребление така или иначе би се увеличило при растеж на икономиката и обществата на развиващите се страни. А възможности за растеж в развиващите се страни има много, имайки предвид, че средностатистическият африканец използва само 1/4 от ресурсите, които използва средностатистическият европеец. А средностатистическият азиатец използва само 1/3. От друга страна, средностатистическият европейски гражданин използва половината от ресурсите, които използва един жител на САЩ, Канада или Австралия. Икономическият растеж не винаги означава увеличено използване на ресурси. Съществуват примери за растеж, постигнат без съответното увеличение на използваните ресурси. Но дали това е достатъчно? Някои хора смятат, че трябва да се стигне и по-далеч. Някои биха искали растежът в потреблението или производството да бъде спрян. Това се нарича нулев растеж. Други биха предпочели настоящите нива на производство и потребление да бъдат намалени, известно още като нерастеж. Какво според вас би трябвало да направим? Нека разгледаме един пример от сектора на храните. Средно, жителите на Европейския съюз разчитат на месото за осигуряване на 60% от приема си на протеин. Производството на месо изисква огромни количества вода, площи земя и фураж. Натискът, който се упражнява върху ресурсите, се засилва и от факта, че средно жителите на Европейския съюз консумират около 50% повече протеини, отколкото са им нужни. Изчислено е, че ако жителите на Европейския съюз намалят наполовина приема си на месо и млечни продукти, емисиите парникови газове от селското стопанство биха намалели с между 25 и 40%. Азотните емисии биха намалели с 40%. Дори да се намали въздействието върху околната среда на отделните продукти, самото количество, което консумираме, може да обезмисли това намаление. Това се нарича ефект на рикошета. Например, хората си купуват повече дрехи и ги носят по-кратко време. Харесват да са в крак с модата и тенденциите. Това се отнася не само за дрехите, но и за електронните уреди, автомобилите, също за ваканциите зад граница и други. Обръщането на тези тенденции ще изисква значителни промени. Някои от тях хората биха направили по собствена воля. Други може да се наложи да бъдат насърчени от авторите на политики. Въпросът е дали вие бихте намалили личното си потребление доброволно. И ако да, какво бихте променили? Част от настоящото увеличение в потреблението се засилва от сравнително краткия живот на някои продукти. Ситуация, която се влошава и от факта, че понякога е по-евтино да подмениш счупен продукт, отколкото да го ремонтираш. В някои случаи технологичният прогрес означава, че един продукт е заменен от по-бърза, по-мощна или по-полезна негова алтернатива. Някои продукти се изработват така, че след определен период от време да се повредят, като често причината за това е само една малка съставна част. Това поражда възможности за търсене на начини за увеличаване живота на продукти. Трябва ли Европейския съюз да се занимае и с това? Ако да, как? Може би производството на пригодими продукти би могло да увеличи продължителността на техния живот, като позволи лесна замяна на остарялата или счупена част. Друга възможност е производителите да бъдат задължени да приемат обратно повредени продукти или да предоставят по-дълги гаранции. Това би ги насърчило да произвеждат като цяло по-трайни продукти. Гражданите, от своя страна, биха могли да откажат да закупуват краткотрайни стоки. Хората обаче постоянно са насърчавани да купуват нови неща, дори когато продуктите, които притежават, все още работят добре. Рекламата, например, е мощен инструмент, който производителите и търговците на дребно използват, за да предизвикат търсене. Това повдига ключов въпрос за ролята на рекламата в устойчивото потребление. Трябва ли регулаторите да разглеждат връзката между рекламата и потреблението и устойчивостта? Или това би било прекалено? Един от начините, по който авторите на политики биха могли да намалят въздействието от рекламата върху потреблението, е като забранят промоционалните кампании, които го насърчават. Могат също и да поощряват кампании, които демонстрират устойчиви продукти. Също така, самите производители могат да убедят потребителите да купуват техните продукти, като наблегнат на своите социални и зелени намерения. Понякога обаче образът на един продукт, представен от компанията, не съответства на нейните екологични и социални политики. Това се нарича greenwashing.
Авторите на политики биха могли да опитат да използват данъци върху потреблението, за да увеличат устойчивостта. Това значи хората да плащат данък за ресурсите, които употребяват. Европейската комисия насърчава страните членки да увеличат употребата на данъци върху потреблението, като например данъци върху продажбите, данъци върху енергията, специални налози, акцизи и мита. Тези данъци могат да бъдат свързани по-специално с използваните ресурси и материали. Това би могло да стане за сметка на данъците върху труда, така че общите приходи от данъци да останат същите. Какво е вашето мнение? Едно от основните притеснения, свързани с данъчното облагане, е дали то е справедливо за всички. Как би трябвало да се разпредели данъчната тежест сред гражданите, за да се избегне социално неравенство? Още повече, че данъците като цяло са политически чувствителна тема. Сега бихме желали да ви приканим да обсъдите някои въпроси по темите от това видео.